Цветница е един от най-обичаните пролетни празници за православния свят. В катедралата Свети Александър Невски в София имаше празнично богослужение. Много хора с имена на цветя празнуват днес. Много голям християнски празник. Нещо създаващо в мен. Все едно, че се заражда нещо ново на земята. Премиерът в оставка Бойко Борисов събра министри, за да направят отчет за пандемията и каза. Вчера президента Радев, сетей поредното дърво, каза правителството да работи. В същото време неговите потопечни малки партии в парламента наложиха мораторий. Той е противоконституционен. От този уикенд на спортни състезания може да има публика. Турското външно министерство заяви, че признаването на арменския геноцид от президента Джо Байден подкопава отношенията между Вашингтон и Анкара и призова Байден да поправи тази сериозна грешка. По света и у нас на обяд започва Добър ден. Цветница е един от най-обичаните и чакани пролетни празници за православния свят. В катедралата Свети Александър Невски в София имаше празнично богослужение. Много хора с имена на цветя празнуват имен ден днес. От катедралата включваме Гергана Гайдарова. Гери, голям празник е днес. Какво казват хората? Здравей, Нора! Здравейте и честит празник на всички вярващи и празнуващи на днешния ден. Тук от сутринта се стичат стотици хора, които искат да влязат в църквата. Само до преди минути до мен имаше и опашка, която сега се разреди. Всъщност една цветница, която обаче се провежда при необичайна ситуация. Знаете, пандемията от COVID-19 налага допълнителни мерки, които бяха препоръчани от здравните власти, а именно да се спазва дистанция в храмовете, по възможност да не се целуват иконите, да се дезинфекцират хората, да не се допуска струпване, доколкото е възможно. И нещо важно, свързано с един от символите на днешния ден, върбовите клонки. Препоръката на здравните власти е те да се раздават извън храмовете, като тук в храм Свети Александър Невски са решили да раздават върбови клонки на един от страничните входове на храма. Но с какво чувство, с какво настроение посрещнаха днешния празник по-рано дошлите тук. Вижте в следващия репортаж. Осанна, благословен е идещият в име Господне. С тези думи на днешния ден народа на Йерусалим посреща Исус Христос. Благословени са всички онези, които идват в име Господне в днешния ден, та да можем да прекрачим прага на седмицата на страданията Христови, та състрадайки заедно с Христос, преживявайки онези последни дни от Неговият земен път, всички ние да се възрадваме в Неговото славно възкресение. На празника Вход Господен в Йерусалим или Цветница се освещават върбови клонки, а вярващите поглеждат с надежда към утрешния ден. Това е време на надежда, на вяра и на надежда, на сбъдване на най-хубавите неща, които Спасителя на света ни е завещал. Мир, любов между хората, това е най-важното. И вяра. Много голям християнски празник, нещо създаващо в мен, все едно, че се заражда нещо ново на земята. Всеки ден трябва да дава надежда, не само днешния, защото Господ е милостив и Той помага винаги. Така че всеки ден трябва да го посрещаме с надежда. На днешния празник имен ден празнуват и всички, които носят имена на цветя.
А в Бургас също стотици вярващи се стекаха към храмовете в града още от сутринта, но не всички спазват мерките, които включват носене на маски и нецелуване на иконите, но иконите се дезинфекцират редовно, както видя наш екип. И на финала честит празник на всички именици. Да, благодаря ти за включването. Сега ще продължа с данните за разпространението на коронавируса. Положителните нови проби са 798 от направени 7493 теста, което е 10%. С най-много нови случаи е столицата София, 162, следвана от областите Бургас, Пловдив и Варна. В болница са 8087 пациенти с коронавирус. От тях 738 са в интензивни отделения. За изминалия ден са поставени 4230 дози. Общият им брой е 721170. Реимунизираните са 162765. До две седмици може да има допълнително разхлабване на мерките, ако случаите продължат да спадат. Ще бъде допускана публика и на състезанията на закрито. От 10 май още два класа може да тръгнат присъствено на училище. В понеделник очакваме най-голямата доставка от ваксината на Pfizer BioNTech – 138 000 дози. От началото на пандемията сме осигурили над милиард за системата на здравеопазването. Всичко това беше отчетено на работно съвещание на премиера в оставка Бойко Борисов с министри от кабинета. Вакцинационният процес върви много добре, отчете здравният министър Костадин Ангелов. Над 300 000 РНК ваксини очакваме да получим само през април. Това според премиера ни дава възможност да помогнем на българите от покрайнините. По покрайнините и по границите и със Северна Македония, Сърбия, да направите вакцинационни центрове по същия начин, както държавите членки, които са винаги били за пример за нас, постъпват към тези, които са по-малки, по-бедни, така и ние да за българските граждани там да можем да ги вакцинираме. Вече имаме стотици хиляди ваксини. По 400 хиляди на седмица ще идват. Данните за хода на епидемията показват, че сме се справили добре с управлението на кризата, твърди здравният министър. Ние взехме навременни мерки, подготвихме цялата система навсякъде в страната, така че третата вълна на COVID почти не се усети в страната, независимо от натиска върху лечебните заведения, независимо от натиска върху линейките. Ако положителната тенденция се запази, се обмисля допълнително разхлабване на мерките, да се допусне публика и на състезанията на закрито. Ще бъдат допуснати срещи на състезанията на закрито, така че постепенно се възвръщаме към нормализиране на целия спортен живот в страната. Още два класа предстои да се върнат в училище – 6 и 11. От 10 май още два класа да се върнат – 6 и 11. 6 и 11 бяха най-засегнати, особено големите градове, които взеха през март месец решение да преустановят присъствения учебен процес за прогимназиален и гимназиален етап – до края на май или до 4 юни, когато са седмицата, съответно пък от 17, когато по график трябваше да се върнат други три класа, да учат пет класа. Заради приоритетното вакциниране на учителите, според министър Вълчев, е намалял броя на заболелите преподаватели. До две седмици може да има допълнително разхлабване на мерките, ако случаите продължат да спадат. Продължавам с това, което каза министър-председателят в оставка по-рано днес. Той коментира, че връчването на мандата на втората политическа сила се бави, за да тече зад кулисие. Той не разбира защо държавният глава им казва да работят, а в същото време му слагат мораториум. Вчера президента Радев, съдейки поредното дърво, казва правителството да работи. И добре. Ние се надявахме по-бързо да ни остържат. Той иска да работим. В същото време неговите потопечни малки партии в парламента наложиха мораториум. Той е противоконституционен. А и касае цялата администрация. Не на Министерски съвет сам. На всички. Абсолютно противоконституционно. Но го наложиха. Не можем да сванеме сега каква им е играта. Той казва, работете и носете отговорност.
докато аз се мотая, за да тече зад кулисието в момента, защото никой не знае кой с кого преговаря. Затова е това време. И им се даде мандата на втората политическа сила. Тече зад кулисие, което ние не знаем какво е, но трябва да се продължи да се работи явно. Турското външно министерство призова посланика на Съединените щати, след като американският президент Джо Байден призна арменския геноцид в Османската империя в началото на 20 век. От министерството заявиха, че изявлението на Вашингтон няма правно основание и че Анкара го отхвърля, смята го за неприемливо и го осъжда категорично. Турското външно министерство заяви, че изказването на Байден подкопава отношенията между Вашингтон и Анкара и призова президента на Съединените щати да поправи тази сериозна грешка. Турски политик дори призова базата Инджирлик да бъде затворена за американски военни. Турция не признава термина геноцид за събитията от периода между 1915 и 1923, когато според арменски историци в Османската империя са избити милиони половина арменци. Няма да приемаме уроци за нашата история, от когото и да е било, написа в Твитър турският външен министър Мевлют Чавушоглу. След изявлението на Байден в Лос-Анджелес имаше демонстрация в подкрепа на позицията на президента. Знам, че моите деди щяха да бъдат щастливи да чуят тази новина. Аз се чувствам щастлива. Това е всичко, което мога да кажа. Това е стъпка към по-голяма промяна и аз се вълнувам. От своя страна, премиерът на Армения Никол Пашинян също приветства признаването на арменския геноцид от Вашингтон. Това е стъпка по пътя към истината и историческата справедливост, смята Пашинян. Поне 23 души загинаха при силен пожар в болница в иракската столица Багдад. В болницата са се лекували пациенти с COVID-19. Десетки други са ранени. Според съобщенията, трагедията е предизвикана от експлозия на резервоар с кислород. Иракският премиер призова към незабавно разследване на трагичния инцидент, както той го нарече. Доброволци почистват река Струма. Идеята е на десетокласничка от Кюстендил. Първото място, където момичето и доброволци ще чистят, днес е поречието на реката край село Търновлак, а идеята на ученичката е почистването да продължи и през следващите седмици в други речни участъци, където има насъбрани много отпадъци. Още за инициативата сега ще разберем от Станислава Христова. Добър ден! Добър ден! В днешния празничен ден десетки доброволци откликнаха на апела на Александрина и в момента са тук по поречието на река Струма в опит да почистят поне малка част от хилядите отпадъци, които водите на реката са донесли тук по брега през последните няколко месеца. Основно това са найлонови турбички и бутилки. Събирането им е трудно, но хората не се отказват. Казаха, че ще се съберат отново и ще продължат почистването и през следващите седмици. А какво ще се случи с събраните отпадъци? Нека да чуем организаторката Александрина Костадинова, както и какви други неща казаха доброволците, които днес се включиха в почистването, за това какво трябва да се направи, за да се спре това замърсяване. Събраните отпадъци ще се събират разделно и ще ги предадем на специализирани пунктове за рециклиране, а средствата, получени от пунктовете, ще ги вложим в благородяване или благотворителност, като идеята специално за тук ни е да се пробуяди са парапета на моста. Нагоре има легени, пластмасови, каквото щете, като набитак. Всичко се намира по реката. Просто трябва да се променят законите в държавите и да спре да се произвежда толкова много пластмаса. Един апел от нашия екип. Нека всички в навечерието на Великден да почистиме родните си места. Така всички ще живеем в една по-красива природа и ще ни бъде по-хубаво. Добре, благодаря ти за включването. А доброволци се включиха в акция по залесяване край Велико Търново. Идеята е с общи усилия да успеят да превърнат старо рекултивирано сметище в гора. Мирела Дончева ще ни разкаже още за инициативата. Мирела, колко дръвчета ще бъдат засадени днес?
Здравейте и честит празник! Ние се намираме в района на град Килифарево. 5000 дръвчета ще бъдат засадени през днешния празничен ден. Инициативата обедини изключително много хора. Около 400 са доброволците, които се включват и вече близо 3 часа работят усилено. Каузата обедини няколко организации, които пък помогнаха с осигуряването на дръвчетата и на инструментите, с които хората работят. Около 20 декара е площа, която днес ще бъде залесена и ще се превърне в гора. Чуйте още какво накара хората в днешния празничен ден да се обединят по такъв начин. И е бившо сметище на, не само на Килифарево, от целия район се изхвърляха тук най-различни боклуци. И както виждате днес, едно събитие, което Килифарево не помни от 1946 година, когато се прокопаваше планината за Хаймбоас. Това е медоносна акация с още няколко други вида. Има малко борща, малко липа, но предимно ще бъде една медоносна горичка. Включвам се, защото първо кампанията е много добра, второ е измислено много добре точно на цветница и трето, защото ако всеки засади поне по едно дръвче, ще се осигури много по-добро бъдеще. Може би това беше основната идея, децата да видят как се засажда, какво служат дърветата и така. Очакваме всеки момент свещеник да освети новата гора, а пък тази инициатива днес зароди идеята жителите на град Килифарево в следващите седмици да направят същото и в центъра на своя град. Всичко това е много симпатично. Благодаря ти, Мирела. Мащабна благотворителна инициатива «Подай ръка, спаси лапа» се провежда днес във Варна. Организатори са от Animal Hope Варна, които набират средства за есенната кампания за кастрация на безстопанствени кучета и котки. Провеждат се беседи, уъркшопове и се събират дарения. Да видим сега как върви тази инициатива. Нивелина Няголова ще ни разкаже. Здравейте! Кампанията се провежда на Кучешката поляна в Морската градина, в близост до Пантеона. Едно много емблематично място за любителите на животни. Както виждате, всеки, който дойде, не просто ще остави своето дарение, може да си направи най-различни забавления. Тук може да си направите професионална снимка с вашия домашен любимец. Тук можете да си вземете и да се научите как да си плетете нашийник за вашето куче или вашата котка. Продават се най-различни аксесуари, които могат да бъдат много приятно допълнение във вашия дом, ще ви дадат и много добър съвет как да отглеждате, как да храните своите домашни любимци. А иначе за кастрацията, това е наистина огромен проблем за Варна, защото към този момент няма действащ приют, който да се грижи за това. И така се налага на неправителствените организации да събират средства и да вършат кастрация на безстопанствените животни. Още за проблема чуйте от доброволците. При котките е доста зле. Там от десетилетия нищо никога не е правено реално погледнато. Те дори не са класифицирани в държавния закон като безстопанствени животни. При кучетата има нещо свършено, но и там доста работа си още се очаква. И ние просто правим каквото можем. И в момента сега ще наберем средства, може би надяваме се да направим и есенна кампания за кастрации. Кой е до теб, Нивелина? Ето това е Баки, да. Той е лицето на кампанията днес в Морската градина. Можете да си направите снимка с него, да дойдете с домашния си любимец. Кампанията тук ще продължи до 16 часа днес. Вижда се вече как пролетта ни събужда и колко много полезни неща можем да свършим през почивните дни. Часове ни делят пък от вечерта на Оскарите. 93-та церемония започва в 3 часа след полунощ българско време. С особено внимание следим представянето на Мария Бакалова, номинирана за поддържаща женска роля. Гледайте специалното ни студио «Оскарите, надежди и победи». В него ще бъдат събрани най-интересните моменти от събитието на сцената и зад кулисите. Студиото ще се излъчва онлайн във Facebook, YouTube канала на БНТ и на bntnews.bg в 18.30 на 26 април. Емисията завърши. Именниците да са живи и здрави и да имат хубав празник днес. Довиждане!